Здравейте, аз съм Дилян. Аз съм Антония. Вие сте с YouTube канала Парфюмни ентусиасти и дойде ред и за нашата есенна нишова класация. Както преди две седмици обелязахме, есента е може би любимия сезон на всеки парфюман, тъй като може да носи 90% от своята колекция, както по свежи цитрусови парфюми, така и удови, тютюневи и алкохолни бомби. Както виждате, днешното видео ще е малко по-различно. Решихме да сменим концепцията и да оставим елемента на изненада. Разбира се, очакваме коментарите дали според вас това е правилният начин за представяне на ароматите. И моето първо предложение за днес е Виза от Робърт Пиге. Тъй като се оказа, че изглежда доста дами не знаят за Виза. Моя е грешката и задължително реших да я поправя. Версията, която аз притежавам, е новата реално, тъй като първата излиза 2007 и мисля, че Виза е изписано изцяло. Сега в момента се намира само версията Ви, другата мисля, че е спряна. Както коментирахме и в групата с много от дамите, това за мен е една от най-хубавите елегантни праскови. За разлика от други аромати, които съм представила с праскова, композицията е малко наподобява дори шанелска композиция. Не знам защо правя асоциация с Коко Нуар, когато нося Виза. Имаме праскова, имаме круша, имаме осезаемо пачули. Общо ето една плодова композиция, която се усеща и доста пудрено в същото време. И както казах, нали, прасковата за мен тук е най-отчетливата и най-приятна нотка. Парфюма не се намира лесно, но понякога изпада и в българските сайтове, но официалният сайт се седи винаги, така че който наистина има желание да го закупи, ако не го намира на българския пазар, винаги може да поръча от официалния сайт. Моят първи избор за днес е един парфюм, който последните години придоби, така смея да твърдя, голяма популярност в България, а именно Generation 2022 от Стефан Хюмбърт Лука. Парфюмът е лансиран вече през далечната 2013 година, не е нов. И водещото в него са Уда и Перо Балсам. В началото имаме едно, така мога да кажа, свежо включване от касиси и някакви цитруси, но те постепенно избледняват и в драйдауна изключително много се усеща Уд и Перо Балсам. Знаете, тая любима нотка на Де Фламол, един така, всеки се е налагало да го използва, един балсам при изгаряния. Парфюма, както виждате, е в изключително красива презентация, тежка метална капачка, намира се и на доста приятни цени у нас. Вечерен парфюм, подходящ и за клуб, и за някакви по-официални поводи, стига да не преклявате с спреерите. И като цяло е един страхотен избор за по-студени дни. И преминавам към моето второ предложение за днес. Става въпрос за марката Абрекор и техния парфюм Фарах, който реално е от едно от любимите ми парфюмни семейства, именно това на Амбре Наргиле. Парфюм е лансиран 2010 година, т.е. няколко години след Амбре Наргиле. И е наистина доста подобен, но също време и доста различен. Разликата може би идва от добавените форми, които тук смея да твърдя, че са едни от най-хубавите форми, които съм усещала в парфюм. Имаме също така мед, имаме пачули и нямаме типичната алкохолна нотка, както и тютюна, които присъстват в Амбре Наргиле. Ако трябва да съм честна, случайно се здобих с него, тъй като аз наистина харесвам много тази тенденция в парфюмите, т.е. композиция с мед, с амбър и тютюн, в който в случая тук го нямаме, но за сметка на това формите, както казах, се представя доста добре. Дали имате нужда от него, ако притежавате, примерно, Амбре Наргиле и Лъжан, наистина не мога да ви кажа, има разлика, за мен лично поне, така че най-добре е първо да се пробва, нали, заради приликите, които вече споменах, но според мен е един отличен парфюм, в който става и за по-студени есенни дни, и за зимата. Лично при мен е с много впечатляваща трайност, порядъка на 10 часа и шлейф първите 3-4 часа, доста осезаем. Така че който още не е пробвал, препоръчвам, а и парфюмът е чисто унисекс. Даже да не кажа, че може би е една идея по-мъжки. Аз тук ще добавя, със сигурност за мен е една идея по-мъжки, отколкото дамски. Лично намирам повече прилика с Лъжан от парфюм с Демарли.
но в крайна сметка Антония е права. Той е в едно семейство с амбре наргиле и като цяло за мен си заслужава естествено да притежаваш всички от това семейство, защото всеки е своя различен нюанс. Моят номер две, тук ще отворя една дискусия, е от Armani Privé серията. Знаете, Giorgio Armani е по принцип дизайнерски бранд, но за мен е специално нишовата му или по-високата му линия са си абсолютно нишови парфюми. Не знам вие дали сте на същото мнение. Това е един вечен спор в парфюмните групи, но става въпрос за един от най-добрите кихлибари в парфюм, а именно Ambre Eccentrico. Мисля, че е лансиран през 2015 година и когато бях едно малко 130 кг парфюманче, така една от дамите, които го предлагаше в съответния бутик, каза, че лично Giorgio Armani носи въпросния парфюм. Както казах, една от най-добрите кихлибарени композиции, като тук нямаме особено голямо разнообразие от нотки, имаме много хубави сушени плодове и една прекрасна канела. А парфюма се отваря много пикантно, благодарение именно на канелата. Постепенно тя минава леко на заден план, много хубави сушени плодове има, кихлибара не е землист, не е тъмнянест, много мек, много топъл, леко дървесно усещане. Като цяло парфюма действително е невероятен. Не знам дали не е спрян обаче към днешни дни. Мисля, че все още се предлага. Виждате и презентацията му е изключително стилна. По-старите версии имат по-добра трайност и шлейф, както сами можете да предположите. Изпади на някакви оферти, така че за почитателите на кихлибарени парфюми мисля, че наистина ще бъде едно страхотно попадение. А Giorgio Armani Сентали го носи или не е уточнен сезон? Между 9 и 10 сутринта. Добре, е хубаво да се знае. Да. Преминавам към моето трето предложение за днес. Една сравнително нова придобивка и ново откритие за мен. Става въпрос за парфюма на Initio Addicted Vibration, който е лансиран през 2016 година. Истина бях много изненадана, когато го тествах за първи път, тъй като веднага направих асоциация с един от моите големи любимци, именно Elia на Terry Mugler, с тази разлика, че тук е добавена една супер реалистична нотка на мед и парфюмът е наистина божествен, изключително женствен. Тук въобще не може да говорим според мен поне за унисекс. Гледайки нотките във фрагрантика, малко се очудих, тъй като там е лиснато цвят от портокал, орхидея, но по никакъв начин няма жасмин. Аз някак си на 100% съм убедена, не знам дали си внушавам, че тук има жасмин и то точно този е жасмин от любимия Елиан. Така че, ако някой не го е тествал все още, а е фен на Мюглер, горещо препоръчвам. Представете си го точно като фланкър на Елиан с добавен мед, изключително реалистичен. Тук ще има рима и грам, не синтетичен парфюм е това. Горещо препоръчвам на дамите, които си падат по елен и въобще на белоцветни, полубелоцветни парфюми. Следващото ми предложение е един също доста популярен парфюм у нас. Става въпрос за Laudano Nero от така недолюбваната от мен марка Тициана Теренци. Съвсем спокойно мога да кажа... Здрасти! Съвсем спокойно мога да кажа, че това е най-добрият парфюм за мен от този бранд. Знаете, ако не сте го усещали, изключително тъмен парфюм. Имаме прекрасен коняк, тютюн, зелени подправки, ууд, тамян. Изобщо, наистина много мъжки парфюм. Витае някаква догма, че всъщност прилича на Black Afghano. Нищо общо няма с Black Afghano, поне по мое мнение. Не знам хората какви усещания имат. В крайна сметка, разбира се, всичко е въпрос на възприятие. Но коняка тук е един от най-добрите въобще в парфюми. Пауло Теренци се е справил наистина страхотно, преди да почне да копира други по-известни парфюми. И като цяло, за любителите на
парфюми в стил тобако от... Не мога да кажа, че си приличат, но да кажем, че са в една категория. Тютюн с някаква алкохолна нотка. И въобще в този стил, мисля, че това е един съвършен избор. Трайност и шлейф брутални. Трябва да внимавате с преерите и най-важното да внимавате къде го носите. И преминавам към моето четвърто предложение, което може би ще учуди доста от дамите. Става въпрос за Cara Wild на Parfum de Marly. Ласира през 2015 година. Казвам, че ще ги учуди, тъй като може би си е наистина откровено мъжко предложение, което обаче аз нося с кеф, както и неговия подобен наред табако на Мансера. Предполагам, че повечето господа са запознати с нотките. Имаме зелена ябълка, индийско орехче, тонка, ванилия. Аз лично усещам и канела. Тя не е лисната в фрагрантика, но това са моите усещания за парфюма. Както казах, аз винаги нося парфюми на границата, да не кажа, че и по-мъжки, така че ако някоя дама все пак не го е пробвала, препоръчам, тъй като наистина на женска кожа седи различно. Парфюмът е с брутален шлейф, наистина, и има една трайност от порядъка на 10-12 часа. Аз супер много харесвам и техните шишета, супер масивни, капачката, въобще всичко, така че който иска нека пробва, ще очаквам коментарите дали ви е харесал. Продължаваме нататък с моят номер 4, а именно един парфюм от Аква ди Парма и техния колония Мира. Става въпрос за Смирна, което е вид тамян. И както може би сте забелязали от вашия опит, Аква ди Парма са най-добри в правенето на свежи парфюми и този не е изключение. Смирната сама по себе си трудно може да бъде комбинирана с някакви свежи акорди, но тук се справили наистина страхотно. Имаме портокал в цвят, цитруси, кехлибар в базата, но главният играч е Смирната. Тук е пресъздадена по много интересен начин. Линията вече, това е Eau de Cologne Concentré, което не знам каква е разликата с парфюмна вода. Вече са EDP версия, черни флакони, мисля, че с черно-жълт надпис, ако не се лъжа. Моя е доста по-стар и тези елегантни кафяви бутилки с кафяв етикет. Наистина, много нетипичен парфюм. Ако имате възможност, пробвайте го, ще останете изненадани. Цялата линия от тази серия заслужава наистина внимание, тъй като са много нетипични и страхотни комбинации. И моето последно предложение за днес е всъщност и любимия ми парфюм на Килиан. Става въпрос за Back to Black, класиран далечната вече 2009 година. Тук наистина имаме изключително изобилие от нотки, като сега се замислих, че май днес ми е деня на меда, тъй като в доста от моите предложения има мед, тук също и то в изобилие. Имаме мед, имаме ванилия, имаме тютюн, имаме канела. Изключително сладък парфюм, изключително женствен поне за мен. Не знам, на мъж много трудно го възприемам, но и същото време труден. Казвам труден, тъй като има вариант да не направите, така да се каже, точна химия с меда, който е тук. Лично аз на някои хора съм го усещала. Слабо казано и меко казано, непоносим. Няма да уточнявам на какво ми прилича меда. Слава Богу, при мен такъв проблем няма. Не знам дали има реформулация, мисля, че има, защото моята е от по-старите. Тук наистина имам изключителен шлейф, изключителна трайност, порядъка на 12 часа и наистина горещо препоръчвам за феновете на сладки парфюми и изглежда на медени, тъй като пак казвам 10 деня на меда, който все още не е пробвал. Виждам, че е малко позабравен вече, наистина си заслужава парфюма. Изключително попадение от марката Килиан. Аз изобщо не съм съгласен с това, че е по-дамски. За мен е дански. Добре. Добре. Дойде време и за моето последно предложение. Един от най-добрите амуажи за мен, а именно Epic в мъжкия му вариант. Това е един от малкото парфюми, от които съм купувал втори флакон. Наистина невероятен парфюм. Когато аз чуя думата или по-скоро съчетанието арабски парфюм, си представям нещо точно като това. Нали, това е изцяло мое възприятие, но тук имаме
подправки като шафран, розов пипер, канела, индийско орехче, имаме ут, имаме тамян, имаме мастика, мисла. Като цяло, наистина, парфюма е много интересен, тъй като хем от една страна имаме агарово дърво, което, знаете, е с множество нюанси. Тук е малко тип медицинско, по-дървесно. В никакъв случай не е любимата ми дума фекално. И от другата страна тези зелени подправки придават на парфюма някаква свежест, едно усещане, ако щете като за борова гора или нещо от сорта. Олибанума в случая е църковен тамян, знаете. Няма как, всъщност ще ми отнеме доста време да опиша всичко, което се случва в този парфюм. За мен лично той и Reflection може би са най-добрите амулажи. И аз като цяло смятам, че това нещо ще остане в историята на парфюмерията, тъй като не съм срещал и нищо подобно. На него трайно щишлей, знаете за марката, това не е проблем. Може би е малко по-претенциозен от към поводи за носене, но все пак един така нощен боец. И нямам какво повече да добавя за него на този етап. Много от днешните ни предложения са изключително популярни и известни парфюми, други не чак толкова. Антония тръгна по някаква медена следа. Не знам кога се вади мед по принцип. Не знам и какъв е медът в тия парфюми, акациев ли е, Борф ли е, Манов ли е. Това ще остане за доизясняване, но се надявам да сме ви представили интересни нишови предложения, защото есента наистина позволява да се носи всичко. Сега вече средата на октомври, когато е по-студено, едва ли Аквадиджо, примерно, ще е най-добрия избор или Bohemian Lime, но всеки един от тези парфюми е прекрасен избор за настъпващия носталгичен сезон. Аз искам да добавя, че всъщност някои от тях могат съвсем спокойни да се носят зимата. Наистина зависи от градусите, които имаме навън. И разбира се, не на последно място, ще се радваме, ако последвате канала, защо не пък и да натиснете камбанката, за да получавате известия за нашите нови видеа. Разбира се, в коментар очакваме вашите есенни предложения. Ще ти дам думата точно сега. Така ще победите YouTube. Както казва един друг български популярен влогър. От мен Антония. И от мен така побеждавате алгоритъма на YouTube. Чао и до нови срещи!